И пак пускам. Да, преди да пуснеш, да държиш малко на нивото, на където си изправи, искаш там да спреш. Защото тя прави като гони рибата, гони отдолу и като спреш тогава там. Току-що си почистих леда от дупката, защото иначе кордата се закача и е неприятно за самото варене на рибата. Ето, извадих си втората рибка за днес. По-малко е костурчето, но Само пречи да край. не мога. Нямам сила.